Решихме да направим този подкаст първо, защото смятаме, че имаме да казвам, да коментираме много неща. Винаги сме имали интерес към политиката, то винаги е било факт. Интересувала ни е винаги Америка, под една или друга форма. За България неща, които ми най-много си спомням от детството, е темата за комунизма. Неизчерпаемата тема за комунизма. Аз вярвам, че каквото се случи в Америка, рано или късно се случи и при нас. То ние решихме днеска да седнем, тъй като миналата седмица имаше избори и Доналд Тръмп спечели, естествено. Ние знаехме, че ще стане така, защото Вейнерко. Здрасти, здравейте на аудиторията. Въобще, ако ще имаме такава, надявам се да имаме. Решихме да направим този подкаст първо, защото смятаме, че имаме да казвам, да коментираме много неща. То ние си ги коментираме по принцип и решихме, че може и да има хора, които искат да слушат какво си казваме. Точно. Приятелки сме, може би, вече от 15 години. Познати, да кажем, в началото, но вече сме и така близки приятелки, може би от 10 някъде години. Винаги сме имали интерес към политиката, то винаги е било факт. Само, че за съжаление не към българската толкова много. Пак имаме, ама не толкова към детайлите. Да, може да се каже, да. Съгласна съм, не е толкова, но интересувала ни е винаги Америка, под една или друга форма. Ти си била там? Да. Една година? Малко повече. Да. Защо? Как? Да споделиш, да разкажеш откъде то е интерес за да... Ние двете завършихме езиковата гимназия в Кърджали, така че учили сме, аз учих английски и немски, ти учиш немски и английски, макар че немския не успя да го научиш, нали? Никакъв шанс. С немския никакъв шанс, така е, да. Да, оттам тръгна целият интерес и като бях гимназията, отидох на една година обмен в Мичиган и оттам тръгна интереса към цяло към света, така че... Защото реално от едно малко градче провинциално в Кърджали, където сме си говорили някакви неща. Имахме възможността да обиколим доста места и в Европа. Аз съм учила в Норвегия, завърших там право, в Осло. Ти си учила в Германия, оттам нататък работила си на няколко места и то в Европа. Да. Може да споделиш къде, примерно? Докато ти беше в Норвегия, аз бях в Германия в същото време и учих икономика и международни отношения. И после работих в Ирландия и Испания няколко години, макар че испански също не знам. То аз норвежки не знам. Добре, че поне един английски сме научили, че иначе... Нямаше как да се оправим никъде. И така много международен живот ни е бил постоянно и мисля, че оттам ни идва интереса към тия политическите. Пък и междуто и бащите ни също са много така политически настроени хора. Аз, както съм малка, татко само гледаше новини и гледаше публицистични предавания. И мисля, че това ми остана в подсъзнанието по някакъв начин. Да, и аз мисля, че това също има голям ефект. За България неща, които ми най-много си спомням от детството, е темата за комунизма. Неизчерпаемата тема за комунизма. За разлика от повечето, предполагам, 60 годишни, моя баща е... Десен, да. Не е ляво мислещ. Има много лоши спомени от комунизма. И някакси в моето съзнание винаги е останало това нещо, предполагам. И именно затова съм била по-заинтересована от Западна Европа и Америка. Да, и при мен така. Може би... Да, не са най-добрите избори. Да, не са най-добрите, може би, държави за живеене. Съгласна съм, имат много минуси и така нататък, но смятам, че за сега е най-доброто. Кое? Америка. Това, което се случва там, смятам, че е най-доброто, което до някъде е стигнало човечеството. От гледна точка на свобода на словото, за мен е... от гледна точка на свобода на словото. И особено и от гледна точка на това избора. В смисъл да избираш свободно. Ние сега много се интересуваме и последно е много модерно това, което се случи, нали, Тръмп за втори път. Да, много е модерно, хората много коментират и ние имаме много неща, за които искаме да си кажем и мисля, че затова решихме да седнем и да говорим пред публиката и се надяваме да им е интересно на хората. Абсолютно.
Та всъщност какво се случва? Какво се Какво случи? се случва със света? Да. Ами, да, тенденцията, която постоянно си говорим с тебе, е как либералното мислене завзема все по-голямо... Те не, че завзема, но то става все по-сериозно. Да. Либералното на мен много лекичко ми ухая на комунизъм. Това да И на мен не лекичко. Не, виж сега. на комунизъм. Това да те убеждават кое трябва да приемаш и кое не. Това да ти натякват, че еди си какво е нормално и ти да не можеш да си кажеш, не ми харесва. Е тема, която с тебе често си говорим и смятам, че ще е полезно и да се чуе от всички. Защото... Ами аз мисля, че малко е криворазбрано това нещо. Като кажем либерализъм, това е криворазбран за мен, това, което се случва в момента. И двете сме живяли в Европа и мисля, че можеш да видиш разликата. Това, което ние сме научили от малки, от бащите си, докато не сме растяли за либерализма и това, което видяхме аз в Германия, в Ирландия, в Испания, не мисля, че може да се каже, че това, с което ние сме израснали. Смисъл, на идеята на нашите родители за либерализма, когато растяхме, беше много по-различно. Това беше свобода на словото, задължително, индивидуализъм, правата на човека и без отричане на колективизма, т.е. на колективното мислене. Докато откакто сме вече от 2015-та, ние живеем в чужбина. Нали ти, когато точно беше 2015-та. И бяхме преди всъщност. Виждаме, че това не е това, което се случва в Европа, не е тази форма на либерализъм, с която ние сме пораснали. Затова аз даже не го наричам либерално, аз го наричам вече... Да, върви към социализъм леко и има голям проблем, мисля, че в тези общества. Да, първо това, което аз смятам, че трябва да разясня като мисъл, естествено, че аз съм за човек да се определя както си иска, аз съм за човек да... Естествено, че не трябва да те съдят на база сексуалност, цвят на кожата, етническа принадлежност, това е безапелационно така, но това, което аз не съм съгласна е, че никой не е длъжен да те приема за някакви неща, които са примерно сексуалната ти ориентация. Може да бъдеш такъв какъвто си, но не можеш да ме караш мен да го харесвам това нещо. Но аз няма естествено да те дискриминирам за това, че примерно ти харесваш да спи с хора от твоя пол. Това не ме интересува, но само защото аз не отдавам голямо значение на това, не означава, че съм сексист, расист, че съм хомофоб. Да. Фобия като дума за какво да ме е страх от нещо. Да. Съм хомофоб, нали, фобия е страх. Защото трябва да е страх от нещо. Да, съгласна съм. И това, което ние с тебе често си говорим, това, което се случва в Америка в момента е крайно трудно човек да изрази себе си, ако то не е по правилата, които са определили. Точно. И натякват на обществото неща, които са трябва да приемаш този, трябва да приемаш онзи, трябва да правиш така, да не говориш иначе. И не само да приемаш, едно е да кажеш, да, този човек съществува такъв какъвто е в нашето общество и е част от нашето общество. Но ти имаш право да не мислиш, че това е правилно или вярно. В смисъл, никой не може да те накара да мислиш по един какъв си начин. Да, ти не трябва да нараняваш тези хора, не трябва по някакъв начин да използваш да си груб към тях, но това не означава, че на 100% трябва да приемаш абсолютно всичко. Ние не мислим еднакво. Всички хора не мислят еднакво. Това му е хубавото. Да. Съгласна съм. И това е нещо, което нас двете много ни тревожи. Тенденцията, по която продължаваме да съществуваме. Аз вярвам, че каквото се случи в Америка, рано или късно се случи и при нас. То вече се случва, така се случва, то си влияе, то няма как да не влияе. И това, което ме притеснява много е, независимо кой каква сексуалност има, кой какъв е, що е, да си изразяваш мнението, да бъде не, ти не можеш да говориш така, що да не мога? Мога. Не говорим за хейт, в смисъл не говорим за това някой да обижда някого, но никой не е длъжен да мисли по начин, по който някой го кара да мисли. Да, точно. Ние мисля, че и двете сме, не бих казала травмирани, но имаме много ясна представа за това къде са границите на
на държавата или на правителството, да кажем, тъй като, както каза, нашите родители, бащите ни особено, и двамата са много, много политически активни и наистина доста са си изпатили от комунизма и мисля, че ние носим тази травма някакси вътре в нас. Че когато почне някой да ме убеждава в нещо, веднага лампичката свети, ама чакай, защо ме убеждаваш в твоята истина? Точно, да, права си, има логика това да е от тях. Да. Мисля, че тук за България ще вметна нещо, което ми прави впечатление. Тук винаги сме на ти щом, значи, ако не си с Америка, си с Русия. Ако не си с Русия, не съм и с двете държави. А пък другото, нали, нашето и третото, значи България и това не е правилно. Ние сме част от цялото. Да. Всичко трябва да се балансира. Мисля, че сме много в крайности. И това е още едно от нещата, което ние културно завземаме от Америка, тъй като тя и иска да не иска културно доста движи нещата в света. Факт. И има прекалено много разделение в обществото там. Демократи, републиканци, либерали, консервативни и така нататък. И ние някакси го заимстваме и го прилагаме върху нашето си общество. И си казваме, да, ние и тук трябва да се разделяме. Значи или трябва да сме 100% евроатлантизъм, или трябва да сме 100% Русия, или трябва да сме 100% само България, нали, национализъм, което някакси нещата са много повече, има много сило в всичко това. Да, именно. Това също го разбираме в България. Много трудно да си изразиш мнението. Сега, примерно, аз ако кажа не съм фен на комунизма, веднага ми казват, ти с твоите тези про-европейски виждания, не ги ли виждаш какви са извратени, не ги ли виждаш? Виждам ги. Да. Но виждам и другата крайност. Нали. Много е трудно в България да съществува. Както е света, по принцип така вървим вече. Нали. Много е трудно. Много е разделено, всичко е много крайно и няма място за балансираното мислене, малко по-така да си седнеш и да говориш и да кажеш, да, не съм съгласна. Не е задължително на 100% да си съгласна с всичко от едната или от другата страна. Може си 50% съгласна, може си 70% Да, може да виждаш някакви плюсове, да виждаш именно минусите да вървят заедно. Смятам, че е полезно. В смисъл, ние подкаста искаме и на английски да го направим най-вече. Това е, че искаме да има по-голяма аудитория. И не само заради аудиторията, ами смятаме, че нещата, които ще говорим, са по-интересни за тях. Да. Но е добре, че е на български, защото това нещо, което сега, докато го говорим, осъзнавам. Нещо поне на български това да остане, че и в България е така. Аз не съм с Русия, не съм с Америка и с България не съм. В смисъл, не може да е... Крайно, ти си националист, естествено, че си българин, ама ти си част от един континент, част от един свят. От Европейския съюз. Да, от съюз. Което трябва да има баланс в това нещо. Съгласна съм. Другата тема, която исках аз много да говорим е за изборите, конкретно. Да. Та какво се случи и защо ние решихме днеска да седнем, тъй като миналата седмица имаше избори и Доналд Тръмп спечели, естествено. Ние знаехме, че ще стане така, защото темата, за която говорихме най-често, за тези избори специално, беше за медиите и такива традиционните медии, как те карат хората да мислят по един определен начин. И много хора, които гледаха тези медии, всъщност мислиха, че демократите ще спечелят, което изобщо не стана така и бяха много изненадани, тъй като според мен те имат прекалено много вярват в това, което им дава медията в щатите. Да. Нещо, което ми каза преди 2 дена и ме накара много сериозно да се замисля колко свободни са медиите там, защото, нали, те за пример, като направим статистиката, ние сме на последно място, но ти каза нещо много хубаво, че, нали, в България виждаш хората си задават въпроси, новините са 30 минути и докато на Запад цял ден 24 часа новини. Не във всички държави. Между другото, в Германия също са като такъв модел, като България 7 или 8 часа, дават ти 30 минути. Това, което се е случило, няма драми, няма излишни емоции, няма такива предавания, където хората само идват да си дават мнението. Те просто наистина ти дават новините на деня. Това е. Но в Америка не е така. В Америка, те прекалиха. По всякакъв начин прекалиха. То даже ако сестрата живее там, между другото, това е друго. Да. Но аз, ако живея там, мен ще ме е страх да кажа, ако примерно, не дай си Боже, съм републиканец, да кажа, че съм гласувала,
То е срамно буквално. Толкова така го направиха, че хората е срамно. ги е страх, Да. не е срамно, страх. Имаше, особено 2016 година имаше, те затова не очакваха той да спечели тогава, защото много хора не си казваха, тях ги беше страх да си кажат, че ще гласуват за него. Този път беше малко по-свободно. Този път беше по-добро. Да. Да, и аз по принцип, по разбиране съм си републиканец. Може би важно е за мен, нали, държавата да не се мести толкова много в моите неща. Да. Не искам да Но имам не беше винаги, нали? Имаме една предистория. Бях така е. Да, когато бях по-малка, не бях. Винаги съм била по-либерално настроена, но то не е тия това крайности вече... Но ти го каза, това либерализъм, в който ние те вярваме, вече не съществува, така че съответно предпочитам да съм малко по-обрана и да бъда по-консервативна, отколкото да казвам на всичко, да, така е. Не знам, някъде странно е, света върви в много странна посока. Много е... Разделението ли? Не само разделението, просто е все по-безумно става това да нали, се има някакви очаквания, дори в политическа гледна точка. Се има някакви очаквания, те се случват, сякаш няма алтернатива, но то си продължава. В смисъл, края на света, ако Тръмп спечели, спечели, не е края на света. Не е края на света, да. Края на света е, че ние тук имаме 10 път избори, не е края на света, продължаваме си, нищо не се променя. Ще има 11 път, да. И 100 път ще има сигурно. Но мисля, че като цяло, това може да не е толкова политически, но генерално пак е свързано. Ние сме вече много тревожни като хора. Много прекалено, много зависимо от социалните медии, това, което се случва в онлайн пространството и това много ни влияе. И тази тенденция да бъдем екстра емоционални и да приемаме всичко все едно, ще дойде край на света, мисля, че идва оттам. Преди хората са били някакси не толкова фокусирани върху новините на деня, примерно. Да, гледали се ги в 7 часа вечерта или там 10 часа вечерта, когато са имали време, четяли са вестника сутринта и това е. Ние вече 24/7 получаваме постоянна информация от някъде и това, освен че ни самата тревожност на населението расте и цялото това разделение, тъй като получаваме информация, която на нас ни харесва, нали, алгоритма така работи и виждаме само това, от което или ни е страх, или това, което харесваме. Да. Права си, че тревожността продължава и някакси нещата се едно... Аз това усещам и в себе си, че нещата са крайни. Да, много е крайно. Ако днеска не взема решение, утре не мога да го взема сякаш. Това е доста притеснително. Как върви? То и заради това някакви такива екстремни избори и неща се случват. Хората стават екстремни и крайни. Определено, да, социалните мрежи. На другото, за което говорихме малко по-рано за медиите, е, че мисля, че в факта, че последните 10 години, примерно или 15, медиите, особено в щатите, вече не търсят истината. Те по-скоро искат да грабнат вниманието на хората и гледат да бъдат горе-долу като социалните мрежи. В смисъл само да наблягат на неща, които ще накара хората да говорят повече, да бъдат по-ядосани, да бъдат някаква емоция емоцията, да. Вместо да търсят истината, те гледат емоцията да изкарат от тебе, което също на хората е ли вид манипулация? Това също си мисля, че Доналд Тръмп пък спечели, ще свърши, ще дойде края на света и че ще е край на демокрацията и повече няма да има нови избори, защото самата медия ги кара да мислят по този начин. Да, аз и хората малко станахме всичките, според мен, много мързеливи. Информацията, която ти я дадат до там или като почнеш, примерно, бумарите, нали, родителите ни, значи като гледам как скролват във Фейсбук. Оле, да. Цял ден могат да си прекарат. Рандъм рилчета, където нямат нищо общо. Котките. Нямат нищо общо. Или дори някои са видимо фейк и майка ми вика, аз не съм сигурна, че е фейк. Ти не виждаш ли, нали, че човека еди си какво прави? Да. И те нямат нямат това да се съмняват в това, което виждат. И пълно доверие на медиите. Да, между другото, пълно доверие на медиите. Щом са видели някой, щом са го чули, и това е. Факт. Няма въпросителна за тях. Това е много... Сега, докато го говорим, го разбирам колко е проблемно. Да. И моите вярват. В смисъл, моите родители вярват на това, което виждат. Категорично е така. Да, и при нас е така. Или прочитат някаква информация, така е, виж, аз прочетох някъде. Няма въпросително. Ами чакай малко, това истина ли е, дали наистина е проверено. Той дори, да, така е. Той дори да е
истина си има друга гледна точка, те не вярват в другата. Което им кажат, тая гледна точка това е е, тази. значи това е истината. Но да се върнем към изборите, че ние оттам тръгнахме. Как мислиш, че това ще повлияе на нещата от сега? За мен е прекрасен избор. Да. За мен е абсолютно правилният избор. Съгласна съм. Защото другия човек не съществуваше. Аз не виждах личността. Нищо, да. Виждах да кажа марионетка или да кажа... Не виждах личност просто. Той не е, че е нужно да виждам личността, но не виждах и никакви идеи. Тя защото нямаше идеи. При нея идеята беше аз да кажа това, което е нужно, за да ме изберат аборти, хората. Сексуални ориентации. И не само. Беше много интересно, защото тя по принцип, между другото, тя е била доста дълго време в различните там институции на държавата и е била доста крайно лява личност. Докато сега, като вече беше като беше кандидат на демократите, искаше много повече си смени позициите и наблягаше на на всеки щат говореше така. На всеки щат говореше това, което те искат да чуят, на хората им казваше това, което те искат да чуят и си смени мнението по едни много основни неща и това накара хората да ни се доверяват, защото те знаеха, че тя идва от доста крайно лява насока и доста рязко си смени мнението и позициите и това накара хората да се зададат въпроса: ти сега наистина ли си смени позициите или не лъжеш? Да. Ти беше казал нещо много интересно на самия дебат, когато направиха дебат, ти ми каза, тя говори като... не виждаш ли, говори като робот. Честно казвам, аз тогава малко не го усетих. Но, в смисъл, за мен се справи сравнително добре. Защото може би Байден се справи ужасно зле и на сметка на него тя изглеждаше добре. Да. Но после като се замислих и гледах някакви други видеа и в другите щати, как говори тя, наистина няма никой там. Тя казва това, което искаш да чуеш, за да може да изберат. Няма никой там. Да. И това, че цялата кампания говориха само за расови проблеми, за аборти, за сексуална ориентация, трансджендърство. Нямаше нищо съществено. Да. А хората ги интересуваше същественото, което е икономиката, границата им. Това, което се случва по света, според мен, винаги е много важно кой е президент, защото виж какво се случи последните 4 години. Ние сме буквално сега, и аз да не съм като утре ще умрем, ама ние сме на прага на една мащабна война, която в момента мисля, че може и да спре. И имам голяма вероятност да спре с този избор. И аз смятам, че... Не, че вярваме, че за 24 часа ще го направи. Естествено, той има малко хипербола в начина, по който говори, но когато се концентрира със сигурност Тръмп в своята си държава да го правя, това ще има ефект за другите неща, които се случват извън държавата. Да, съгласна съм. Но само това за Камала Харис, ти като каза, че наистина темите, за които говореше, бяха много странни. Ето това за мен е всъщност разликата, която виждаме между либерализма, който, както каза ти, с който ние израснахме, и това, което в момента се случва. Това не бяха теми, не бяха теми на либерализма. Това изобщо нямаше нищо общо с демократите, примерно, които са били преди 10, 20 или 30 години. Те взеха тази партия и я превърнаха в една буквално социалистическа партия в момента и мисля, че докато не се върнат към центъра, ще продължават да губят изборите много брутално. Да, ама то просто е убийствено ти да ходиш другия, ти казва, имаме проблеми и инфлация, ти да казваш, ама трансгендерите. Той не казва няма да има трансгендер, нито казва няма да има... А защо мислиш, че не се концентрират върху основните проблеми? Защото не искат да ги решават, според мен. Искат да продължават проблемите. Тук вече не съм сигурна, че те имат механизмите, с които да решат тези проблеми. В смисъл, механизми от сорта на... ти за да решиш някой проблем, трябва да имаш някакъв поглед на този проблем и да имаш някаква идея как да го решиш. Според мен, техния начин е власт само за властта, без да има тя смисъл за живота. Те повечето, между другото, в тая партия са си от години професия политик. Точно. Каква е тая професия политик? В смисъл, ти правиш каквото можеш, ако не си тръгваш. Да. А те са си просто държавници и това знаят. Знаят да говорят едни същи неща, които нямат смисъл. Защото никой не знае как да работи реално. Ако въобще иска или има идея да работи. Просто партията така е завзета с хора, които така нищо не знаят. И освен това, те, според мен, това е вярно за всяка политическа партия, но някак си печелят от тези проблеми.
ако ги решат, ако наистина ги разрешат, след 4 години няма кой да ги... След 4 години няма как да кажат, ето, вие имате тези проблеми, изберете ми мен. Нали, това е идеята. Ама имаме ли ресурсите да ги решим? То това е въпросът, смисъл, за да има проблем, как го решаваме? Трябва да има подход към този проблем. Трябва да имаме ресурси, с които да го решим. Имаме ли хората, имаме ли нещата, които са ни нужни да го решим. Не смятам, че те имат хората да го решат. Не смятам, че въобще има някой, който разсъждава относно истинските проблеми. Те просто искат Те игнорират самите проблеми. Всъщност не мога даже да кажа, че ето това е проблем. Не казват, че икономиката е проблем. Икономиката също не е проблем. Няма как да не е проблем. Много повече хора мислят за това как ще идат да пазаруват и да си вземат храна и всичко, което им е нужно, отколкото мислят за, както викаш ти там, за трансджендърските права или абортите, примерно. Ти беше казала нещо много интересно. Сега се сетих, го беше казала на английски за това за магазините. Когато ти си расист, как можеш да мислиш за това, че магазините, нали, цените са скъпи? Цените са по-важни от моите права. Ти не си губиш никакви права в крайна сметка. Аз не мисля, че си изгубят правата. Те така го направиха, че се един вид, ако Тръмп стане, той ще каже на жените няма да работите, защото нали е сексист, ще каже ще забрани гей браковете и някакво, не знам какво смятат, че може да направи толкова фундаментално различно от това, което те правят. А той е бил вече президент 4 години. Той какво по-различно може да направи в крайна сметка? И пак нещо много интересно. По времето, когато той беше президент, между това беше период, в който аз лично бях все още малко по-настроена, така по-либерално. Да кажем не либерално, това, което ни продаваха като либерализъм тогава. И изцяло навсякъде по медиите и по вестниците хората говориха за това колко лош президент е той. А хората се живееха много добре. В смисъл, хората се живееха много добре. Ако четяха новините, може би са си мислили, че света ще свърши, но ако просто са си живяли живота и са отивали да си вършат не техните си неща, мисля, че не се усетили нищо, даже живота им е вървял много добре. Аз също мисля, че беше много добре относно овладяването на икономическата криза, бяха много разумни. Ти сега си икономист, аз честно казвам, още не съм разгадала как можем да спасим инфлацията в една държава. Какво може точно да се направи, не съм сигурна, но... Тя вече не може да се спаси, тъй като идеята е, че когато цените се вдигнат веднъж, много рядко трябва дефлация, т.е. да паднат, много рядко се случва. Това, което по принцип се случва е, че те се стабилизират. Между другото, инфлацията е нещо, което се случва по принцип винаги. Тя е, да кажем, не е някаква драстична от порядъка на Турция, където са на 200% или на Аржентина, но или Венецуела, да. Но всяка година има поне до 2 до 3%. Това се води здравословна инфлация. Така че те така или иначе се вдигат цените, но не толкова рязко. Ние не ги усещаме. Ако е много рязко и хората почват да го усещат, това, което се случва е, че то се стабилизира след един момент, но много рядко вече падат. И това, което трябва да стане е, че самите заплати трябва да се вдигнат също и лека по лека вървим натам. Да се балансира. И затова, примерно, ако видиш цени на някакви продукти и някои неща преди 50-60 години, скандална разликата. Обаче тогава хората са живяли, да кажем, на $5000 на година, а сега получават заплата от $50,000. Това е нещо, което много искам да кажа, защото сега като го каза, това е проблема с българския комунист, също, защото той като ни казва, тогава банчката беше... 10 стинки. Ти си взимал 10 лева заплата, какво очакваш да е? Няма как да е 2 лева. 2 лева се равнят на нещо повече, нали? Това е много тъп пример, който много често съм чувала. За 300 баничка. Иначе наскоро взех една книга от библиотеката, много стара, и беше 1,60 лв. Така че сега няма къде да намериш книга за 1,60 лв. Да, ама то тогава и заплатата ти, примерно, предполагам, 100 лева е било в таван. Гледа ли филма Гунди? Не знам дали ти не си го гледала. Да, както и да е, беше много як, между другото. Гледай го задължително. И едно от нещата, които ми направи впечатление, че на този човек са му плащали 170 лева, за да играе в Левски, за да живее в София. А сега, примерно, един Роналдо взима колко? 300 милиони, да. Точно това е нещо, според мен хората трябва да разграничават.
тези неща, ама някакси По-трудно не им е, се да. занимава, може би. Не знам, не им се занимава да мислят много по-дълбоко за тези теми. Да. По-лесно да се опакваш. Определено, да. Но за инфлацията, да. Ако се върне на мен темата, ето това е за Основно мисля, да, че това инфлация. спечели избора, да. Да, не само инфлацията, ами и несигурността в самата държава. В смисъл, не може да има 20 милиона иммигранти. Това е невъзможно. Това е невъзможно. Това не е окей, не е нормално. И те са хора, които идват без нищо. И как тези хора ще ги интегрираш в обществото си и да живеят те нормално и да живеят на фундаменталните правила на обществото. Няма как да стане. Те идват без нищо, съответно трябва да правят и те някакви екстремни неща, за да могат да живеят. И според мен е логично да се дигне и престъпността и всички тези неща. И като кажеш, ще направя границата по-сигурна, защото това е негативно. Да, и защо това е нещо, което като цяло изненадва хората. Това не е най-нормалното нещо. Все едно да ни кажат в България, ние вече нямаме граници, ще отворим границата с Турция, примерно, който иска да идва. Това изобщо не е нормално. Защо е негативно. Все едно това, ако го дам в микросвета, все едно да не искам да влизат някакви хора у нас и да ми кажат, оле, ти си расист. Как може да не ги пускаш тези хора, а ти искат да влезнат да живеят от вас? И аз да казвам, не може. И ако си, примерно, направя хубав ключ, те да ми кажат, мале, тя не е ужасна. Как може не ни пуска, тя мрази хората. Да, тя мрази хората, защото не пуска някакви непознати в дома си. А генерално, за целия, всичко, което се случва, как мислиш, че това ще повлияе на света? За мен е няколко неща. Той по принцип си, ако има въобще национализъм, Тръмп по принцип си е националист, Make America Great Again. Да. Нека да се фокусира върху себе в техните си проблеми, защото те имат много. Да не ходят да се решават други проблеми. Другото, което аз се надявам, най-сетне Европа да вземе отговорност относно войната с Украйна и Русия. Защото това е много лесно така да казваме САЩ като най-голям, като най-добра армия, военна мощ. Да ходи да ми защитава границата, а пък Европа нищо да не прави по въпроса. Радвам се, смятам, че това ще мотивира Европа най-сетне да вземе някакви разумни действия от това. Тя вече мисля, че се мотивира доста, тъй като с войната в Украйна усети, че чакай малко, между наистина не е имало такава сериозна война от края на Втората световна, това с Югославия не го беря, защото това беше много регионално. И пак Америка го прави. Да, иначе пак НАТО влезна. Трябваше НАТО, да. Но както и да е, и мисля, че оттам вече се сетиха, че не трябва да се доверяваме толкова много на други, на външни. Да, колкото и да са ни приятели, все пак ние трябва да може да си защитаваме границите. А ако се наложи, най-добрият случай е да не се налага, но ако се наложи, трябва да може да го направим. И аз искам по-разумни действия. В смисъл разумни, като казвам, по-прогресивни решения. А не просто... За мен има тенденция аз, както се знам, Европа никога нищо не решава. Да. Регулира. Основно голяма регулация. Само седят и какво регулират, какво правят, никой не те за мен са, пък аз са чиновници. Да. Има вид такъв какво работи в как беше в държавно дружество, какво работи най-много? Климатиката. Няма хора, които да работят. Нещо такова бюрокрация до бюрокрация. Бюрокрацията е огромна. Просто в Брюксел, като идеш, целият град работи за Европейския съюз, за парламента, но какво правят, какво решават, никой не знае. Да. Много са пасивни за всичко и това не ми харесва, но иначе съм за Европейския съюз. Това да не се разбира грешно. Да не сме тук Брекзит. Да, абсолютно. Също за Европейския съюз, между другото, аз и Брекзит разбирам Великобритания, защото то е добре за нас, за хора, за държави като нашите, където ние имаме нужда от тези екстра ресурси, имаме нужда институциите ни малко да се стегнат. Обаче, ако си държава, която трябва постоянно да плаща за такива неща, т.е. да даваш повече, отколкото да получаваш, естествено, че ще искаш, нали? Аз абсолютно разбирам. Аз подкрепях и Брекзит, докато се случваше, нали го говорихме. Абсолютно разбирам държавите. Този съюз е добър, за по-малките държави. Те и за големите би било добър, но те някакси някъде не се случват нещата. Може би, защото все пак... Те не искат. Те според мен не могат да го балансират това. Да, не могат. И плюс това, може би, така идеята да сме европейци не можахме да го постигнем.
България ли? Не, като цяло Европейския съюз да усеща, че са европейци, а не примерно немци, французи. Не съм сигурна, че Ама сме... това няма как да стане, защото ти искаш, всички тия държави съществуват от стотици хиляди години и ти искаш един съюз, който е на 70 години да им замени Да, чувството на не, как аз знам, се че е чувстват. невъзможно, но нали още с такава идея е това нещо, Да. защото ние сме европейци и после сме други. Мгм. Нали, европейци и после французи, европейци и после българи. Напротив, събирателното идеята не е ли европейци. била да сме първо, да кажем, ние сме първо французи, после европейци? Не, аз мисля, че идеята е първо, както е в Америка. Нали? То е било Съединени американски щати. Ти първо си американец, после си от Тексас. Да, но това няма как да стане в Европа. Не е станало, да, защото... И, аз не, мисля, че и е според невъзможно. мен не трябва да се случва. И аз мисля, че е много невъзможно почти да се случи това нещо. Да. Но това е била идеята, но сега смятам, че нищо не правят. В смисъл такъв не виждам много адекватни действия относно, особено пък границите. И като цяло. Да. Много са пасивни. Но ме кефи, че има и различни мнения там. Защото по едно време пък всички... Сега ме кефи Урбан, колкото и да е странно, защото той пак е от... такъв проруски. Но ме кефи, той е различен. Той просто е такъв, какъвто е. Нека малко да има там нещо, различен, което... някакъв конфликт да се защото върти. те всичките... Това да решаваме, това е. Това е Аз в Европейския съюз не мога да разбера кои са либерали, кои са леви, десни, средата. Аз почти не мога да го усетя като... Те не знам как ги решават те, каквото решават, но виждала ли си някакви конфликти сериозни да се случват? Не съм чула, може би не знам, не сме се интересували, но аз не съм чула да има някакъв огромен конфликт, освен Брекзит, естествено. Това беше голямата новина, за Европейския съюз, но генерално мисля, че това ще ни накара малко да се стегнем и да се фокусираме и ние върху нашите си държави, армии, граници и така нататък. Да, и в това позитивен смисъл. Не означава сега тук ние на три морета, да не се разбира така. Да, тръгваме на война. Да, не в този смисъл. Другото, което е много пак наболяло, е това с Израел и Палестина. То това трябва на 10 епизода по 15 часа сигурно да се говори, за да стане това нещо. Но смятам, че и там ще има... Не мисля, че там ще бъде толкова ефективен, между другото. Също, между другото, усещането ми е, че няма да бъде толкова категоричен, както всички очакват да стане. Той по-скоро ще бъде по-категоричен за Европа, поне аз такова чувствам, за края на войната с Украйна. Най-вероятно Крим ще остане под Русия. Някои тия двете автономни области може и те да останат. Не е сигурно, не знам какво ще се обсъди там, но мисля, че там ще бъде по-категоричен и по-бързо ще се решат нещата. И аз така си мисля, че ще има някакво решение. Не съм сигурна колко бързо, но ще има някакво решение, докато изобщо не мога да говоря за Израел, но не смятам, че и там ще застане много зад Израел, както го изкарват. Нали, те, по принцип, той е човека, който каза, че Йерусалим е столица. Да. Но аз някакси усещам, че няма да го направи, защото това той ако застане категорично зад Нетаняху, че това е някакъв такъв, ще бъде много голяма сила за Израел и ще бъде много проблематично. Те се разбират, не е сигурно. Не съм сигурна и аз сигурно ще се разбират, ама не смятам, че ще бъде така видна подкрепа, защото това видна подкрепа ще мобилизира другите бестои, които не искат малко по-религиозна война, особено мюсюлманските държави, както го говорихме, те пък са настроени. Не държавите, по-скоро тия движенията, защото според мен държавите искат стабилност. Саудитска Арабия, Обединените арабски емирства, Катар, те са много пасивни бестои. Да, те колкото и да държат Хамас в тяхната си държава, според мен те искат повече стабилност. По-скоро тия движенията, които са тия Хамас и Хезбола, те искат някаква война, но няма да я получат. Надявам се да не я получат. Не, аз мисля, че няма да стане. Ама за да не стане, не трябва да бъде категоричен Тръмп. В смисъл, как да кажа, ако той категорично застане зад Израел, това е много голям, отваря го много голяма врата, другите да кажат пък ние заставаме категорично зад Палестина. Да. Не мисля, че ще се случи чак така. Аз по принцип не смятам, че се случва от тук нататък нещо много екстремно. И аз също имам много силни очаквания за следващите 4 години. Надявам се много повече стабилност да има генерално в света. И може би, за да приключваме лека по леко, според теб за България какво ще е влиянието специфично за нашата държава? Аз не мисля, че... Аз това, дето ми много често чувах,
сега също като гледах там по телевизията, коментираха сега изборите като се оправят там и ние тук нещо ще се оправим. Аз не смятам, че ние сме толкова обвързани зависими, да. Не го виждам това, не го Да. усещам това. Не сме, може би, чисто културно, да, защото ние сме израснали с американски филми, продължаваме да слушаме тяхната музика и така нататък. Културно, може би, до някъде да ни влияе, но политически аз не смятам, че това, че са избрали Тръмп вместо Хилари, ще даде сила на Борисов да направи нещо. Някак ми е нелепо малко. По-скоро в Европа някакъв избор, ако има да им влияе на нашите, но и там дори не съм сигурна. Не е толкова сигурно, да. За България, според мен, влиянието може да бъде пак културно чисто, такова, от гледна точка на... Популизъм. Да. Да. Културното влияние сигурно ще има, защото може би с избора на Тръмп, пак, между другото в България пак имаше, аз видях някакви рилчета в Инстаграм. Какво? Колко са тъпи били че как са го избрали. Да. Да, между другото в Европа много хора се изненадаха, че са го избрали наново. Те може би наистина според мен или не следят какво се случва там, или не разбират американците. Не, те следят само, според мен, медиите, за които ти традиционните медии, примерно, да. А ти за тях каза, те как влияят. То е чиста доза манипулация. Според мен това е, което се случва. Пък ние младите не се интересуваме много от политика. Ние с тебе сме някакви... Ние с тебе сме малко странни, в това отношение. Нас много не интересува. Защото не ни интересува сме на това хора от гледна точка на това, че само учиме на избори. Да, съгласна съм. И мисля, че, както каза ти, няма да ни влияе кой знае колко много, защото в крайна сметка не сме най-голямата... Не най-голямата сила, но нищо сериозно така да не се случва. Нито имаме някакви големи икономически проблеми, или някаква война, толкова голямо, че на тях да им влияе по някакъв начин. Без той не смятам, че друго нещо, което се замислих, аз исках да те питам, ама нямахме време да го говорим. Тук да те питам сега за малко. Забелязваш ли, че колкото и да има избори 5-6 години, нищо не се променя? Да. Какво като има избори, какво като правителството не е редовно? Това, какво те интересува? Пречи ли ти това? Не, виж сега, това е идеята... Усещането ти, смисъл, пречи ли на цените, да не би цените да стават по-високи, защото ни няма правителство? Не пречи, но това мисля, че защото ние не работим в държавния сектор. Може би пречи на хората, които са в държавния сектор, хората, които работят в тези институции, но ние не го усещаме. И мисля, че хората генерално не го усещат толкова много. Това именно, че те сега хубаво не свършваща криза, ама не, от мен това почва несвършващата криза в България с изборите. И хората, между другото, затова са пасивни, според мен. Защото нищо не се променя. Нищо не се какво като гласувам и да не гласувам, не се променя и за това да е на власт и други. Все едно и също се случва тук. Мисля, някаква стабилност, където ни надолу, ни нагоре, ние си вървим по някакъв наш път. Да. Все едно дори няма значение кой избираме, просто си върви така. Въпреки че младите, според мен, трябва ние да вземем нещата в своите. Да, ние повече трябва да се интересуваме, повече трябва да четем, да гледаме, да разберем и платформата на хората, които са на партиите и така нататък, какво се случва, какви са им идеите, те какво предлагат. Мисля, че много хора не знаят. Младите особено. Аз пак помниш, често си позволявам да го кажа. Аз не знам в България хората, те не знаят като посока ляво-дясно, но пък изобщо да не говорим политически аспект ляво-дясно. Да. Мисля, не се интересуват. Може би 90-те, да кажем, там годините на прехода. Мисля, че хората повече са се интересували, защото както ние си спомняме ние като бяхме малки, те много бяха активни в това отношение. Докато сега мисля, че има едно спокойствие, което идва от това, че ние сме в Европейския съюз, така или иначе, нещата си вървят по определен път и може би хората не поемат толкова много отговорност. То не я поемат, защото нищо не се случва. Аз пак това ти казвам и това си замислям, защото не си отишъл да гласуваш и какво ти се е променило в живота? Нищо. Защото след 6 месеца пак ще има избори. Ама дори да имаше едно правителство, там едно междинно 9 месеца и какво се промени да не би тогава пък да е било по-различно от това, което беше преди. Нищо не се променя. Да. Затова хората нямат мотивация да гласуват. Аз за да гласувам, трябва нещо да ми покажат, че едното е различно от другото. Да. Мисля, че се променя, ще кажа какво основно се променя за мен икономиката, защото вече аз си спомням 2015 година, ние като тръгнахме да учим, минималната заплата в България беше 300 лева. Сега вече е 1000 почти лева. Така че от тази гледна точка сега това колко се дължи на инфлация. И на инфлацията, и на правителството, и на партиите, и колко се дължи на всъщност икономическия ръст, е
Не сме сигурни, не сме сигурни, да, но все пак има някаква разлика. И тя е за добре. Да, по това отношение да, ама аз не мисля, че партиите правят нещо, за да се случи. Да. Защото тя, примерно, едно от хубавите събития за мен, че сме в Европейския съюз. Това за мен е страхотно събитие. Но ти знаеш ли по време на кои управници сме били в Европейския съюз? 2007, нали? 2008. Да. Тройната коалиция, която сега, ако го кажеш, хората казват ужасно. Доган е бил на власт, Станишев е бил на власт, Царя е бил на власт. Някакви хора, които дори вече нямат толкова, без Доган, другите нямат никакво значение за България. Уж било ужасно, но ние сме влезнали в Европейския съюз. Да, после беше ужасно. После беше ужасно, защото 10 години сме били с ГЕРБ, да, ама за тези 10 години са случили много хубави неща. Да. Също. Ама дори да не бяха ГЕРБ, ако бяха, примерно, някакви... Не знам, аз не виждам много голямо... Не виждам, че нашите управници правят нещо. Може би правят, аз не го знам. Ние не го знаем, да, не го усещаме. Не знам, но не усещам разлика. Особено този цикъл с тези избори. Демотивираха ме да ходя. Демотивираха ме да правя каквото и да е било, защото не виждам нито добро, нито лошо. Ние сме си така, ходим си на избори. Влезнали сме си в някакъв път и това е. А ти изборите струват пари. Да, те харчат толкова много пари. Милиони харчат. Може да ги инвестират в нещо друго и ще е по-полезно. Примерно детски градини да правят, не знам. Да, детски градини. Да. Ние си имаме някакви проблеми, ама българина ти си ги коментира, но това не е проблем. Той си ги коментира така или иначе тези проблеми. Да, има ги, коментира ги, но що се отнася до действия, не се случва толкова много. Аз дори се съмнявам да иска да ги реши, защото няма какво да коментира после. Иначе. Защото не се бях замисляла. Да, оплакваме се за комунизма, а после след него за това. Това е много странно, че една държава от 6 милиона човека има толкова различно мнение за всичко. Това не е ли хубаво? Според мен така трябва да е. Хубаво е, но все едно са живели в различни периоди. Сега, ако взема моя баща да го питам за комунизма, ще ми каже едно. Това може да каже близко до моя. Да. Но ако отида да питам, примерно, дори баба ще каже как бе. Беше хубаво. Много добре си живяхме. Значи баща ми е живял другаде или баба ми другаде, не знам. Всеки различно го е възприел, според мен, да. Тук сме ние така. Хубаво е, но не мисля, че ако се върне на темата, не мисля, че ще има проблем с избирането на Тръмп, да има някакво... Да, не мисля, че ще повлияе кой знае колко много, както викаш, че по-скоро ще повлияе на Европейския съюз. И аз мисля, че за Европа е прекрасно това нещо. Да. Така. Добре. Благодарим. Благодарим ви.